но днес тук са Бронд, които имат нови неща и след малко ще си говорим с тях за тези неща, преди да чуя, всъщност сега ще чуя едно парче, което не звучи точно като Дин Амбрита, нито като Елбоу, нито като Джереми. По музика ние си говорихме за гей пънк и електро с моите гости от Бронд. Те са двама тук в студиото ни. Две много възпитани момчета. Две много възпитани момчета. Аз така, нали, не ме виждаш от монитора, ама ние се знаем как изглеждаме. Добре, единия е Максо, а кой е другия? Представи го. Или той да се представи. Нека той сам да се представи. Да. Хайде, it's your chance, you're famous. Другия е Олег. Другия Олег, така ли? В групата има двама Олег ли? Не, другия при теб е Олег. Аха. Този зад монитора. Mm-hmm, добре. Аха, ясно. Аз чук другия Олег и ми прозвуча много занимателно и любопитно. Реших, че имате двама души с името Олег, което съгласи се не е чак толкова често срещано. Не е никак често срещано. Може би да кажем и останалите от групата. Вили и Пеши, които в момента един е на море. Вили и кой? И Пеши. Пеши, това звучи толкова мило и симпатично. Той е точно толкова мил и симпатичен. Мъничък ли е? Пеши. Ами аз не би го ядосал. Аха. не е толкова малък, а? Импозантна фигура. Пеши е доста грамаден. Много е добър, но наистина не би го ядосал. Добър и търпелив. И много добър китарист. Да. И честен човек. Както на времето имаше, извинявай, че да прекъсвам, една статия за монолит в вестник Ритъм и писана от Румен Янев, който им беше и менеджер на самите монолит, и той беше написал и статията. И тя започваше така. Седим си с Павката Васев, един добър китарист и честен човек. Как да не те грабне такъв материал? И какво кажи за Пеши? Ами Пеши в момента е на работа, прави торти. Така ли? Да. Да, специалитета му е френска селска, препоръчваме на всеки, който иска да си поръча от него. Къде работи той, в 100 грама сладки или?
Не, не. Работи в един сладкарски цех. Не мога да ти кажа името в момента. Не трябва да правим реклама. Това е национална медия. Глупости, можете да правите каквато си искате реклама, особено на добрия Пеши, който е още по-добър китарист. Хей, Пеши, ако ни слушаш, здрасти! И идва от КПД-0. Така, и кой беше другия агент? Вили. Вили. Той къде е? На Морели или на Беглика или на Мъглиш, например? На! Използвам това. Той принципно обича да носи сандали, но не. Не е на някои от тези фестивали. Между другото, добре, хей, Вили, ако ни слушаш, добро утро и добър апетит! И така, значи вие сте четирима и какво става с Бронт напоследък? Ами, издадохме EP to Faint. Най-вероятно повечето хора, които ни слушат в момента сега как заекваме. Аз заеквам повече. Да, но излезе по-миналата седмица на 11 август. Издаде го един щатски лейбъл, който се казва Magnetic Eye Records. Много впечатляващо звучи американски лейбъл, но това е всъщност един човек от Албани, Нью Йорк. Както доста лейбъли казва... са така, или са семейни, или така, а всъщност и той и Mental Architects ли издава, или това беше друг лейбъл? Не, не. Mental Architects ги издава Subsuburban от Дания. Поне okay. Винил, иначе останалото сме самички там. Ага, а този агент, от как се свързахте с него и от кога работите с него? Или ако искаш мога да кажа работите? Ами, работим с него общо взето около 3-4 месеца. Вече си бяхме приключили смесването и мастерирането на албума и като цяло включих по точната спам линия и изпратих вече готов албум на няколко лейбъла и той отговори, каза, че му харесва и общо взето подписахме договор. А вие виждали ли сте се с него? Виждал ли си го как изглежда? Да, по скайп. Аха, а поканил ли ви в Америка? Надявам се, не прилича толкова на възрастния човек от Family Guy. Не, не, не. Той е изключително фит. Всяка сутрин ходи да тича и да прави upper body exercise. Те в Америка половината са кашалоти, а другата половина са фитнес маняци. Да, това е като... сигурно прави кросфит. Сигурно е и веган. А може всъщност... и да е кросфит веган. Да, да. А някой от вас веган ли е някой от групата? Не. Ти, Олег... Уважаваме избора на хората, които са го направили, но ние не сме. Да. Ние обичаме месо. Пеши не яде месо. Пеши не яде месо. Той е вегетарианец, но не е веган. Но готви много хубави манджи с месо. А и както разбираме и великолепни торти, най-вероятно. Прави ли хубави орехови торти? Специалитета му е френска селска, тя е с орехи, май. Това е разкошно. Аз другата седмица имам рожден ден и фактически... Добре, значи ще му дадем задание. Формата на бомбе. Между другото, да навлезем съвсем леко в детайли, защото, нали, ти каза, подписахте така нататък. Всъщност, както е практиката за повечето групи по света, те си записват албума и друг им го дистрибутира. Всъщност, какво прави за вас лейбъл, освен да го дистрибутира, което също не е малко? Всъщност, това е най-ценното нещо. Той е... Той си има отношение там с една PR компания, която движи евентуално рекламата и разпространението там по медии за търсене на ревюта и така нататък. Но основното нещо е, че той работи с една фирма, която се казва The Orchard, която е подразделение на Sony, която има много голяма търговска мрежа в Щатите и в Япония. И общо взето изданието ще бъде в... ще присъства в каталозите на по-големите магазини в щатите, като Amoeba Music и други такива. Не знам много, не съм бил. Което е яко, а и като каза за ревютата, също е полезно, че те ще се занимават да ви ги намират, защото, както знаем, вече можеш да имаш много ревюта от много западни сайтове, стига да си платиш. Обаче, когато се насъберат доста много кинти, е добре някой друг да ги даде. Да, или просто да дадеш безплатен код на някой блогър, за да те уплюе после. Да, ще излиза ли на винил? Не ставате. Не. Конкретно това издание не. Ние с него договорката ни включва издаването на EP-то и два дългосвирещи албума. Най-вероятно издание на винил ще има вече за първия албум, който гоним да издадем до година. А добре, той смята ли да ви помогне да отидете и да свирите и там, макар че това е доста далече? Европа е по-реалистично. Европа е по-реалистично и е по-обозримо. Като цяло, щатите е много голяма инвестиция да се ходи на турне.
И особено за една банда, която те първа започва като нас и който никой не знае, трябва първо тук да се посвири в Европа. Говорили сме евентуално с други банди от лейбъла да направим турнета в Европа. За щатите просто е много голям риск, защото все още има визи и ние и да организираме, нали, много добре знаеш, че организацията на едно турне е поне 6-7 месеца преди самото то. Ужасно, и оттам нататък, досадно нещо. И, и ако не ти дадат виза, ще трябва да си записваш албума в Швеция. Вярвам, че щатите е още с визи. Някой от вас ходил ли е на интервю в посолството? Аз никога не съм бил в щатите, което трябва да коригирам, но пък и не съм се подлагал на интервюто в тяхното посолство, като някой от тях съм чувал, че са доста изпитателни. Не, Макс, може би ти си му някакъв... Не. Не сте били в Америка? Мен ме шубе да напусна континента. Така ли? Да кое, прелетя. Кое е най-впечатляващото място на континента, което си посетил, Олег? Истанбул. Така ли? Ама очакваш ли да е яко? Защото аз напоследък точно ето това се случва. Хора, които нямат никакви очаквания и даже са негативно настроени към Турция като цяло, се връщат възхитени, а пък най-нахъсаните, отивайки на там, се връщат разочаровани. Супер беше, не съм имал някакви очаквания. Като цяло съм чел много, нали, за тази част, нали, на света. Обаче, наистина не съм имал никакви очаквания, когато отидох. Просто беше супер впечатляващо. Това е една от, може би, топ 3 най-приятните ми дестинации в Европа, защото не съм бил другаде. Истанбул, Санкт Петербург и Лондон до някъде, като Лондон е на трето място. Нали? Ах ти, Санкт Петербург не е за изхвърляне, между другото. Аз лично не бих посетил нито едно друго място в Русия, но там е сниман и филма Downfall за последните дни на Чичо Долф в бункера. Там, разбира се, живеят и много западняци, хора като Брайан Ино и така нататък. Санкт Петербург, за това ти завидях. А ти, Максо, къде напоследък на запад беше и какво вносно си донесе? Какво вносно си донесохме? Последното пътуване беше на този фестивал Roadburn, който се провежда в Холандия. С кой свири там? Не свирих там, само отидох да гледам. Последните 3 години хода с един много добър приятел, Иван Иванов, който днес има рожден ден. Колко това е един от... Хей, Иване! Иван Иванов, моят добър приятел, който... За закуска винаги готов. Шегувам се, честит рожден ден, Иване. Който е част и от Rock and Roll и е колега на Ивайло. Фактически аз го знам. Фактически ти го знаеш. Да. Така че да си жив и здрав, Иване. Може да пуснем Иван на Богдана Карадочева. Между другото, с него имаме доста добро име, измислихме едно доста добро име за българска стонър банда. Богдана Карадочева. Така ли? Да. Ние сега обаче ще пуснем нещо на Бронт. Кое парче да изровят тук? На Бонгт. Да. Кое? Кажи. Lava Divers. Така ли? Хита. Това ли е хита? Кой е писал текста? Конкретно за EP-то, четиримата заедно. Така ли? Това... Много кратък, но съдържателен. Сядате и си хвърляте идеи един на друг ли? И те отскачат. По-скоро гледаме каква е общата тема, някаква обща тема, която ни засяга и четиримата, защото ни се ще е малко по-смислено да подхождаме над песни, а не просто да имаме Yay Baby и Защо ме изостави. Или думичката Сега, без която 99% от българската поп-рок, ска и всякаква друга музика не би съществувала. Ето, сега ще чуваме Бронт, техния хит. Вчера чухме хита на Агалок, който беше 9-минутен. Този е 4 и нещо. Това за Бронт в 180 минути София.
приближавайки, успях да прочета заглавието. Лава. Лава Ламп. Не, това беше на Duran Duran. Лава Дайверс от EP-то на Бронт, което те са дошли тук на гости да представят. Двама от тях, другите са на работа и някъде другаде. Сигурно ли слушат, ако ще ли чуят на записа. Вили и Песи. Много ми хареса как звучи това. И Максо и Олег. Между другото, единственият друг Олег, който съм познавал май, беше един изключително противен рижев тип от математическата гимназия. Аз не съм такъв агресивен никога. Смисъл, не съм като видя някой да каже, то глед как се облякал, дай да го пребиеме. Но той имаше една ужасна кариера на риза. Абе, както и да е, няма значение. Хей, Олег от математическата, само да те видя, ще стане като Питър Грифин с пилето. И така, кажете ли концерти? Нещо, това, онова. Концерти предстоят доста. По-голямата част в момента ги преговаряме, не сме ги обявили. Най-скорошният, който има, е на 17 октомври. Така ли до... Wasted Fest. Това къде е? В Grindhouse ще бъде. Смятам да бъде много размазващо. Там ще имаме по-кратък сет, но просто така е решено. Супер ударно да бъдат бандите. Като каза Wasted, групата как е на тема? Алкохол, наркотици и така нататък. Ми, ако слушат родители и не искате да се издавате, не казвайте, но по принцип смятам, че за рок-н-рол група не е толкова необичайен въпрос. Това нещо не го афишираме, естествено пиеме. Обаче, примерно, не се размазваме преди концерти. Това сега да питам дали имате нужда от по-специално вдъхновение преди лайв. Не, може би Макс да каже. Защото всеки излизал пиян, аз го правих на времето, докато не се гледах веднъж и резих, че не е много добра идея. Технически ние не сме някакви там велики музиканти, не сме примерно Питър Фрамптън. Такова на нас ни трябват абсолютно всички сетива и сили, за да може да си свирим парчета, така че на нас би ни било технически невъзможно да направим шоу, ако сме тотално размазани. Но никого няма да му интересно ме. Не сме и такъв тип хора с татуировки, железа и да се наливаме и да се друсаме и така нататък. Не сме този тип рокеро. Железа, това ми хареса. Повече ги... Татуировки на пръстите, на краката, да не забравяме. Това е много... Ние сме отличници, да. Вие сте нърдове, а? Добре. Добре, а до октомври ще репетирате като луди ли? До октомври чакаме който не е в София да дойде. Естествено ще се подготвяме за концерта. Винаги даваме 100%, 200% да, от това, което можем. В същото време обаче пишеме материал за следващия албум, който до година евентуално трябва да излезе и е дългосвирещ, съответно. Имате ли някакви срокове там в договора? Имаме, надявам се да ги, няма да издаваме детайли, но надявам се да ги спазим. Другата година трябва да излезе, в смисъл, би трябвало. Ти като каза, че винаги се раздавате, кофеете ли като луди? Аз не съм ви гледал. Ами да. Кой има най-ексцентрично поведение на сцената? Всички. Така ли? Това звучи занимателно. Все пак някой трябва да свири и това е Пеши. Пак който... той, Милия, той е стълба на разума и солидността във вашата група, нали? Не го познаваш, но ето, виж. Да. Да, той вече ми е симпатичен. И да поговорим за това, което става в Северна Корея. Възобновяване на военните действия и полувоенното положение, което обявиха след концерта на Лайбах. Ма нещо старало ли е реално след концерта на Лайбах? Ами, в момента, има някакво информационно затъмнение за тях, заради ученията, които проведоха Южна Корея и Щатите в тяхното море, което не знам как се казва, но съм зле по география. Севернокорейците са били заложили някакви мини в такава демилитаризираната зона, а южнокорейците са си пуснали отново огромните говорители, с които пръскат пропаганда на границата, за да могат да чуят
северните, севернокорейските граничари и по някакъв начин да осъзнаят къде живеят. И в момента, точно заради това, Северна Корея са предприели военни действия и са вкарали цялата държава в пълна бойна готовност. Ама това сигурно ли е или просто, защото като го кажеш за Северна Корея и е много лесно да човек да повярва? Сигурно е. Защото тях, нали, такива неща точно се очакват. Между другото, сещате ли се преди няколко години, те се класираха на едно световно по футбол и първи матч обаче не е бил излъчван на народа там, защото те, нали, имат един канал или нещо такова, но те пък взеха, че се представиха много достойно, паднаха примерно само с 1-0 от Бразилия, например, не се сещам точно. И за втория матч те пуснаха на цялата нация, те паднаха с 6-0. Лайбах, да, те са били там. Вчера някой ме попита, какво значи това, че Лайбах са били там? И аз казах, ми нищо необичайно според мен, защото Лайбах винаги са били една от най-необичайните групи и е съвсем логично точно те да свират в Северна Корея. А как така са им дали да снимат, примерно, те ако са в закрита зала, защо да ли снимат? Според мен са живи и здрави. Или ти се вълнуваш, ако искаш да пуснем питане в някъде, изнета, да върнем това предаване по Нова телевизия, имаше едно преди новините, където можеш да си платиш и да се появиш и да кажеш каквото си искаш, без псовни. И имаше един, който се явяваше всяка вечер и казваше, Иване, дължиш ми 100 лева. Не, дължиш ми пари, не се кри. Това беше непрекъснато. И така, добре, бе, кажете ли сега още къде могат да си купат хората вашата музика, колко струва, има ли мърч и други такива работи, къде могат да ви срещнат из, из столицата, на Кристал ли ходите или не излизате? Дискове за сега ще могат да се купят само по време на концерта, поне от нас. Винаги може да си поръчате от щатите. Мисля, че има разпределени колко останаха 50 бройки някъде там за насам. Иначе, вие имате ли вече във вас? Имаме, да. Пристигна и нашата част. Мирише ли на запад? Макс да каже, аз още не съм ги помирисвал. Той не ви пуска, нали? Сам си ги мирише. Миришат на пари в момента, да. Затворени в дискове. Добре, доволни ли сте? Как излязъл там? Как звучи албума? Вие къде го записахте? Това великолепие? Да, албума, т.е. материала, да, го записахме при нас. Да, EP, да. Го записахме при нас, пак пеши. Така ли? Боже, той в студиото. Се погрижи за всичко. И след това дадохме суровия материал за миксиране на Арън Харис от Айзис. Които вие харесвате. Да. А и моето гадже ги харесва в интерес на истината. И така, беше след това, той явно доста държеше, предложи няколко варианта. В крайна сметка избрахме More Applebaum да го мастерира. И той е известен с банди като Yes, мастерирал е албум на Yes, на последния Faith No More. Limp Bizkit и супер други, които в момента не мога да се сетя. Доста еклектична подборка изброи ти. Последния фейт е страшен, между другото. Да, пък и за вас е вълнуващо, предполагам, макар че то мастеринга вие не се виждате, пращате и той ви го връща. Добре, значи за най-ранната ви дата, октомври тук в София, има ли нещо, което искате да добавите и да кажете за преди това, което смятате, че аз не съм ви дал възможност, плямпайки така с този сенсуален глас? За преди това, не. Мога да очакват концерта утре на Агалог, защото ще е май последния интересен ивент до края на септември. Поне за нас, не съм сигурен. А какво друго ви е интересно от сцената в България? Те са много сцени, но има ли някоя, която ви, на която обръщате внимание? Групи, които съпортвате като като хора, като концерт, личности? Билера, знаеш, то е духовна подкрепа най-вече. Ами, стараем се, почти на всичките концерти на рока отиваме, дори да помагаме нещо с организацията и дори да свирим. Аз лично си взимам билети. Да, концерта на Торч, който ще дойде, който го организира Brave Mustache и Дидо Пешев от Den Frequencies. Ние много подкрепяме Den Frequencies, защото вярваме, че
правят една от малкото групи, които правят нещата наистина както трябва. В смисъл, той има доста групи, поне в нашето обкръжение. Като Трист, като Упир, като Център, като Сатива. Има просто групи, които... Има доста добри групи в така наречената underground сцена, според мен. Ами то е много смешно. Не са малко на брой. Не е underground сега. Реално не е. То е за хората, които просто наистина търсят музика и някакво музикално преживяване, а не искат да отидат в микстейп на Сауса. Аз смятам, или че България като цяло underground, така че, но ако искаш, точно така, мога да ви наричам поп. Мен това не ме притеснява. Или балкански скапънк. Той сега е много, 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 много модерен. Да, планираме турне с Попа Шапка, също така. Ние свирихме с тях на Ронгфеста, те бяха преди нас и след това се парзалях в пота им на сцената. А казали им здрасти, казали им много ми харесва този акордеон. Не, но не съм бил и враждебен, просто трябваше да ги слушам. А те се и подмазаха на публиката с хубава си моя горо. Тия памазни ходове, как ги обичам, но както и да е, самия фест, аз подкрепям Ронгфест хората и така. Те си падат по това, те са ги поканили и в интерес на истината, нали се сещаш на кой стана най-голямото хоро? Е, разбира се, да. Да, така че въпрос на вкус. Аз между другото много ме кефи как Били Гуд е най-големия такъв фен на балканския пънк и ска. Това са му любимите групи след Култур Шок. Аз му казах, Били, ти си един от най-яките музиканти, веднъж като си говорихме, обаче имаш отвратителен вкус. Аз се смеях, нали той, защото аз бях там на една вечера и аз се бях върнал от Лондон и го светнах на Selfish Cunt, които те после поканиха за сапорт, а той ме светна на Дубиоза колектив. Е гати неравностойната размяра. Но както и да е. И така, нещо друго за Бронт, което да кажете в заключение. Не, слушайте хубава музика, не лъжете, бъдете добри. Имате ли гаджета всички? Не всички. Не всички? Добре. Това хората... Това е много як въпрос, още от дете. Винаги не се интересуват от такива работи. Всяка година от 4 до 8 клас беше актуален този въпрос. Имаш ли си гадже? И аз екипът не, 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 не. И за това, да ми дадете малко надежда. Сега и аз си имам. Добре. От двете парчета, които остават, кое да пуснем? По-краткото. Или да досъдим на хората. Нека да досъдим. Да, нека да досъдиме. Досъдете, бе, бъдете нахални. Бутайте се. Atlantic Empress. Нещо по-специално за него или? Ами, посветено е на един от най-големите петролни разливи, които са случвали в историята. Сблъсък между два танкера. The Atlantic Empress и The Asian. Като са загинали към 26 души при самата катастрофа и е наистина петия по големина петролен разлив, който се е случвал. Само заради нашето желание и нашата алчност за движение души, и парички. 26 души и примерно 40 000 риби и всякакви други такива, нали? Да. Добре, благодаря на Бронт. Къде отивате сега всъщност? Благодарим и ние, отиваме на работа. Така ли? Увлекателна ли е работата, която не ви кара да споделяте детайли, но доволни ли сте и, или просто го правите за кинти, ама вие няма да кажете, защото вашите шефове слушат, нали? Да, моите шефове лично много се радват и ме пускат винаги. Работата е супер. Предполагам, че и Макс е кеви. Ето какви готини шефове, вдигнете им заплатите, моля, даже сега, защото аз имам рожден ден другата седмица. Поздрави за моите шефове. Благодаря ви, че ме подкрепяте. Браво, момче. Ходи по интервюта. Ходи. Стани известен. Ти се издигна. И така, Бронца винаги добре дошли тук. И така, и аз съм известен и ме дават по радиото. Сега слушаме тази песен Atlantic Empress от тяхното EP. Издадено на Запад.